Уважаеми дами и господа, агенция Bohemian Homes има удоволствието да ви предложи за продажба разработено стопанство, генериращо отлични приходи на цената само на двустаен апартамент в града. Това уникално ранчо разполага с над 15 декара земя, изобилие от култури и животни, жилищна и стопански постройки. Имотът включва различни видове грозде, череши, фишни, кайсии, праскови, сливи, ябълки, круши, гюли, орехи и разнообразни зеленчукови култури. На територията се отглеждат фазани, гълъби, зайци и кокошки. Цялото стопанство е оборудвано с поливно-капкова система, а през имота минава поливен канал, в който е заведена и риба. Разполага със собствени партиди ток и вода, както и земеделска техника, трактор, култиватор, чисто нова пръскачка Перла 220 литра. Масивната жилищна постройка се състои от 2 спални, хол с трапезария, кухня, 2 бани с туалетни и склад. Ранчото е разположено на главен асфалтов път до Перущица и е с голямо лице. Всичко изброено влиза в цената. Не губете време, а позвънете!